Здравейте на всички, аз съм NoTanks и ви представям Keep Talking and Nobody Explodes. Една игра, която наистина е много интересно направена. Първо ще ви разкажа какви са правилата на играта, защото иначе играта ще ви се стори изключително странна. И все пак, ако гледате това нещо в YouTube, заповядайте всеки понеделник от 20:30 до 23:30. Стримам абсолютно всякакви игри. И сега тук ми е на гости Вокси, с който ще поиграем тази игричка. Значи, тази игра има две роли в нея. Едната е човека, който вижда бомбата, т.е. занимаваме се с обезвреждане на бомби. Едната роля е човека, който вижда самата бомба, а другата роля е човека, който вижда текста, в който е описано как да обезвредим бомбата. Този, който вижда бомбата, няма право да гледа текста, а този, който гледа текста, няма право да вижда бомбата. Целта е да комуникираме помежду си максимално бързо, тъй като всяка една бомба, за да я обезвредим, изисква определено време и да можем да си комуникираме максимално бързо, за да обезвредим бомбата максимално бързо. За всяка бомба, както казах, има време, а пък ако нещо съм изпуснал, Вокс ще ви каже. Ами не мисля, че нещо си изпуснал, баци. Аз предлагам да започнем. Игричката изглежда много интересна, но наистина е много важно да знаете това, което ви казах малко по-рано. Така че ако не сте го разбрали, си го пуснете пак. А сега ние се забъркваме с първата бомба от втория чаптър на играта. Да, буквално работата на котцето е да гледа бомбата и да ми казва какво има на нея. Аз да гледам ръководството, как да я обезвредим и да му казвам какво да направи той, за да обезвреди. Така, имаме две батерии. Така, да започваме. Две батерии. Добре, жици. Имаме 5 жици. Едната е жълта, бяла, червена, синя и черна. Нито една не се повтаря два пъти. Черно. Колко каза 5 жици, така ли, баци? 5 жици, да. Добре, я да видим сега какво става. Ако има черна жица. Последната жица черна ли е, баци? Да. А кажи серийния номер, последното число, дали е четно или не? Не, 7. 7. Тогава държи четвъртата жица. Не, така трябва да е. Добре, минахме го. Добре. Бутон. Имаме червен бутон прес. В серийния номер нямаме гласни. И имаме Трябва да ми кажеш дали 3 батерии. И имаме такова FRQ светното. FRQ. Не, това не ми трябва, баци, така че натискаш бутона и според цвета ще ти каже вече на коя позиция таймера да отцъка. Така, червено свети. На едно. Пробвай. Добре. Готови сме. Така, имам мониторче с една цифра и отдолу 4-те цифри. Сещаш си? Да, сещам. С рундовете. Значи, на първия рунд ми е 1. Едно. Натискаш, баце, втория бутон и ми казваш номера на бутона, който си натиснал. Втория бутон е номер 3. 3. Така, минаваме напред. На дисплея имам тройка. Тройка. Натискаш бутона, т.е. предния бутон, който си натиснал на първата позиция и пак ми казваш какво е номерчето. Номер 2 и е номер 2. Номер 2. Добре. Не. Грешно. Май се обърках нещо. Добре, втория бутон, номерчето, което пише на втория бутон ми трябва, бац. Не, чакай сега, почвам от начало. Първи страйк. Имаме числото 2. Добре, на първия числото 2 натискаш втория бутон. Така, той е номер 2 и е 2. Добре. После? Имаме 4 на дисплея. 4. Ако имаш 4, натискаш същия бутон, който си натиснал миналия стейдж и ми казваш номера. Номер 2. Пак двойка, така ли? Да. Добре. Третия стейдж. Така, третия стейдж, числото ми е 2. Натисни бутона, на който пише 2, баци. Добре, третия е и е 2. Добре. Така, 4 имам сега. Четворката. Трябва да натиснеш бутона, който си натиснал Stage 2, т.е. втория бутон. Добре, готови сме. Обаче числото май беше 2. Не съм 100% сигурен. Едва ли ще... Добре, на последния рунд е 3. 3 имам на дисплея. Има минута и половина.
Точно на тройката е, бац, какъв бутон си натиснал. Тоест... Не! Наистина ли? Да. Имаме един страйк обаче. Добре, чакай сега. Ако е била двойка, значи трябва да натиснеш двойката. Добре, натискам двойката. Не, грешно е. О, Почваме от начало. Имаме 1 минута. А на Добре. дисплея имам 3. Третия бутон, баци. И ми кажеш номерчето. 3. Пак е Да. 3. На втория стейдж тройка ли е пак? Не. На втория стейдж е единица. Единица, натискаш бутона, на който пише 4. И ми А, казваш номерчето. четвъртия е 4. Да, добре. Така, натискам го на трети рунд. На дисплея имам единица. Единица натискаш бутона, на който пише 4. Казваш ми бутона. Първия е Първия бутон. бутон 4. Добре, давай Така. следващия стейдж, баци. Давай. Едно е дисплея, А, имам 5 секунди. Няма как натискаш бутона. Край. Край. Няма. Гръмнахме, баци. Ти знаеш ли, Аз че... фейлнах. Не, като имаш един страйк, времето се забързва, като имаш два, примерно една секунда минава за 3 или нещо. Така ли е? Така ли Да. е? Добре, правиме го пак. О, Така, жици. Имаме 2, 4, 6 жици. добре, казваме Две рата. жълти, Две две жълти, червени, една бяла и една черна. Черно, така. Ако няма, има жълти. Така, ако няма червени, има червени. Добре, четвъртата жица трябва да е, баци. Червена е. Готови сме. Добре. Символи. Символи. О, добре, казвай първия символ. Звездичка празна. Звезда, втория. Half-Life с чертичка. Добре. C надясно, нормално C с кръгче. Си надясно. Така. И Z или 3 разтекал се. Да, добре, видях го. Така, добре, първо натискаш. Само да го намеря. Добре. Имаме 4 минути. После имаме цветове, които са ми супер трудни на мен. Аз нещо тук се обърквам. Къде е нормалното C? Ако искаш пак да ти ги кажа. Нормално C с кръгче. С кръгче, добре, значи първо натискаш C-то, Така, чакай. Да, после натискаш разтеката се тройка, да, Half-Life знака да. и Добре, звездата. готови сме. Добре. Цветове. Добре, Значи, цветове. чакай. Нямам гласна. Нямаш гласта, нямаме страйкове, нали така? Нямаме страйкове. Добре. И ми свети... Чакай. Синьо. Синьо. На синьото е червено, бац, т.е. не си червено. Не, грешно, имаме един страйк. Ами това е на гласната, значи ако е нямало гласна, Еми имаме само нули баца, нямаме гласна. ами аз разбрах, че имало гласна, бац. Добре. Добре, Няма на гласна. първи страйк, каза синьо, нали така? Да, синьо. На синьо, на първи страйк е синьо пак. Готово. Момент. Пак само сини ми дава спокойно. Добре. Жълтото какво е? Зелено. Готово, минахме го. 2 Добре. минути и 38 секунди. Това ли беше? Да. Дифюз. Аз Чакай да очаквам видим още дали сме на то. подобрили. Защото това нали сме го минали вече. Да. Давай, баци, по-сложен. Тискам морзов код, разбираш ли? Забъркване. Добре, това ни е без тайм. Чакай, че натиснах нещо без искане. Така. Така, продължаваме ли напред? Продължаваме естествено. Как? Така, имаме 6 модула, за 5 минути имаме право на 3 страйка. Добре, давай, почваме. Почваме. Какво правим първо, баци? Момент, лоудинг. 6, Жици. Имаме 2, 4, 5 жици. 5 жици, цветове. Синя, 2 бели, една черна и една жълта. Или жълто. 5 жици. Последната черна ли е? Бяла. Добре, няма червени жици. Има черна жица. Добре, удържи първата жица, бац. Готово. Още жици.
Давай. 2, 4, 6 жици, 2 черни, Две 3 черни. жълти и една Жълти. синя. На синя. Жълти. Не. Ако няма червени жици. Добре, ако няма червени жици, отрежи последната жица. Стана ли? Готово. О. Символи. Така. Това като Р обърнато с зачернено това на Ръто. Момент. Добре, човече усмихнато с отдолу кръгче. Това втория знак ли е? Втория знак, да. Добре. Третия знак. Третия знак е З с ушички и с опашка. Добре. И четвъртия знак е това Ю с чертата по средата. Да, добре. Така, Обаче първия знак, така и можа да разбера. първия какво беше знак е това Р. или като Т, или като Р, само че Р'то вместо отдясно да му е... Има едно запълнено вляво, да, нали така? точно така. Да, точно да. така. Добре. Значи първо натискаш усмивката, баце. Нали така беше? Не, имам един страйк вече. Не е усмивката. Извинявай, Ю е първо, после усмивката, Да. после е Ръто и накрая е разтепото се З. Или там както. Готово. Бутони. Имаме два индикатора. Единият е IMD, другия е CLR и двата светят. Не ми трябва тя. Бутонът Имаме какъв е? две батерии. Бутона е аборт червен. Аборт червен. Аборт червен. Добре, задърж бутона и кажи цвят, баце. Бял. На едно. Добре. Готово. Още един бутон. Червен hold. Червен ход. Натискаш и веднага пускаш. Добре. Символи. Символи. Q такова завъртяно. Сетих се. Да. Звездичка празна. Звезда. Да. Е обърнато с две точки отгоре Така. и като на българско ръкописно и отдолу с някаква чавка. Да, това ли е? Добре. Да. Q, Имаме минути и 40. звезда, секунди. Q, N и какво беше е обърнато. Добре. Да. Натискаш Имаме един първо страйк. баце. Да. После натискаш това, как се нарича, Q-то, което е ръкописно. Така. Звездата и нато. Готови сме, баце. 1:21. О! Дефюзнахме. 6 модула. Момчета и момичета, искам от 1 до 10 да видя колко ви харесва играта. Ако ви харесва много, между другото за тези от вас, пък, които гледат в YouTube, лайквайте, ще направим още стримове. Не знам за Voxy, но за мен е много яка тази игра. Аз Просто направо не издържам, баци, разбираш много ли? яка тази игра. Така че продължаваме напред с бомбите. Давай нещо Значи, по-сложно. последната бомба, драги зрители, правим от тези, които сме правили. И след това продължаваме с Добре. The Real Thing. Давай. Почвам. Добре, радвам се много. В чата оценяват много. Надявам, ако от вас някой нещо не е разбрал, върнете се назад и вижте обясненията ми за това какво представлява играта. Така. Бац, имам лабиринта. Сещаш се? Да, сещам се. Значи, на първия ред, четвъртото, не петото, ми е триъгълника. Така, кажи ми само къде са оградени баци. На четвъртия ред, четвъртото и шестото. Четвъртия ред, четвъртото. Четвъртия ред, четвъртото. И шестото. Така. Добре, видях къде си ти. Аз съм на третия ред, последното. Третия ред, последното, къде ти е триъгълника? На първия ред, петото. Първия ред. Ти си близко, баци. Да, много съм близко. Каза, че си на третия ред, последното, нали така? Мгм. Даваш нагоре, до първия ред. Най-нагоре. Да, най-нагоре. Така. Даваш едно наляво. Еми аз стигнах, добре. Да, жици. 2, 4, 6 жици, 2 червени, 2 черни, една синя и една жълта. Две черни, една синя, една жълта. Добре, 6 жици. Ако няма... Няма бяла. Колко каза бели или няма? Няма бели. Няма Добре. бяла.
Ако няма червени, обаче има. Добре, четвъртата жица, баци, режи. Готово. Дисплейче с число и отдолу с числа. Добре. Приготви се да Добре. пишеш. На дисплея имам 3. Третата позиция. Им кажи номер. Номер 2. Така, после 3 на дисплея. натискаш бутона на първа позиция. 4. Числото е 4. 4. Така, после 1. едно, натискаш, сега ще кажа, натискаш бутона, на който пише четворка, бац, и ми казваш кой е бутона. Третия бутон. Така, Така на дисплея имам 4. 4. Бутона на същата позиция, който си натиснал в Stage 2, който е първия бутон. И ми кажи номерчето. само. 2. Така, и последно, Последно. 1. едно, натискаш бутона, който е с номер 2. Първия. Готово. О. Бутон. Имаме MSA светещ такова. MSA светчето, не ми трябва това. Нямаме гласни. Имаме 2 батерии. 2 батерии, бутончето какво е и какво пише на него? Червено Hold. Червено hold. Добре, натискаш и веднага пускаш. Готово. 2022. Мияхме го. О, браво! Обезвредена. Събъркваме ли се, баци, към Баце, по-сложните неща? много ми интересно. Много ми интересно. Мале, морзовия Също код ще на има до Проникъл. морзовия код с тебе. Мале, Драги зрители, пригответе се да фермаме супер много. трябва да ми казваш мига ли, не мига ли тия лампи, баце? Значи, готови ли сме? Pick up the pace се казва първата бомба, която все още не сме пробвали с Вокси. Имаме баци 3 минути този път, нямаме 5. Какво? Какви неща имаме, 3 баце, модула, 3 страйка. 3 модула, 3 стайка, ама какви са модулите, смисъл? Бомби или... Нямам представа. Цъкам старт и сега ще разберем. Добре. Добре. О. Айде. Много интересно. Така, символи. Символи. Така, казай първи символ. Е обърнато с 2 точки отгоре. Така, давай Като другия. О отдолу с някаква чертичка. Така, С обърнато с точка по средата. точка по средата и Така. Q такова завъртяно. Добре, Q. Значи E, Q, C-то и това завъртяното, нали така? Не, два пъти. Много прецаках нещата. Първо е и нямаме право на повече грешки и се върти много бързо времето. Добре, първо е, после какво беше? Ото с такова отдолу чертичка, после Завър- обърнато C с точка. Да, и Q. Да. Добре, първо натискаш ето, Да. после O, C и Q-то с ръкописното. Той май е Добре. отредени. Цветове имаме 2 страйка. Цветове. Имаме... Това страйка? Да. Откъде бе, баце? Еми от тука. Имаме 2 батерии и AND. Гласна имаме ли в това? Серийния номер. Да, имаме. Добре, какво свети? Казвай. Зелено. На зеленото е жълто. 2 страйка. Да. На сино. Червено. На жълто. Синьо. Готово. Думи в някакво квадратче имаме 50 секунди. Добре, сещам се. Добре, Пише така, ми Ю като ти, 3 букви, апостроф Р. Р е. ЮР. Чакай сега, на дисплея ти пише UR. Да, да. Добре, кажи ми 30 думата, секунди. която се намира във втората колонка, втората... Yes, с 3 Yes. букви. Сега ти чета думи, която видиш първа в тая, натискаш. Добре, Бац. казвай 15 къде, секунди. къде е това? Каква беше думата? ЮР. Ама другата дума на втората колонка, бац. Yes, Yes, 3 секунди. окей, ще ги там, баци. Няма Окей, как да right свърши, умряхме. е О, това е много зарибено, 3 минути. много... Добре, правим Давай го пак. пак, правим го пак. Веднага. Аз съм готов вече, бац. Само казваш и вече ти казвам всичко. Символи. С дясно, обърнато с точка по средата. Все дясно, така. Звезда пълна. Да, Звездичка. пълна, така.
Такова Т, Р, обърнато с запълнено. Да. И З с уши и с Добре, опашка. слушай се, баци. Значи така, първо натискаш С-то, Да, после това Р, дето е обърнато, да, тройката или там зато, както го Да. таковаш и накрая звездата. добре. Цветове. Имаме... Нямаме гласни в Добре. това. И свети... Аре бе, синьо. Синьо, значи жълто. Добре. Жълтото какво е? Червено, Зеленото какво е? зелено. Пак. Готово. Пак такова дисплейче с цифра и отдолу 4 цифри. Имаме 2 минути. Добре, казвай. 3, Третата позиция. Бутона 4, номер. 4. Така. Така, втори рунд. 2. Така, натискаш същия бутон, като каквото си натиснал на Stage No Bats. Тоест третия бутон и казваш Номер 3. Така, Но, числото е 2. числото е 2. Натискаш бутона, на който пише 4. Третия. Така. Номер 2. 2 е на дисплея. Натискаш бутона на първата позиция. И им казваш номер ще бъде. 4. Така. И последното. Номер 2. Номер 2. Натискаш бутона, на който пише 3. Втория. Минахме обаче О! минута и 10 секунди. О. Аз така баци толкова съм средоточен в това. Даже и чата забрави да гледам. Аз също ще гледам чата. Момчета и момичета, много се радваме, че ни гледате. Изключително голямо напрежение. Много голямо напрежение. Сигурно ви прави впечатление. Но мисля, че е доста интересна игричката и мисля да продължаваме напред, тъй като нямаме много време, а мене ми е супер интересно. И на мен много ми е супер интересно. Надявам се и на зрителите да им е интересно, баци. Баце, продължаваме с трета страница. Не знам. Нещата май ще са забъркани. A Hidden Message се казва. Имаме 5 минути, имаме 3 модула, имаме право на 3 страйка. Добре, казвай, баци. Правиме го. Момент. Така. Да, нямам бързов код. Има баци. О, добре. Да почваме ли с него, искаш ли? Да, почваме. Чакай преди да почнем, баце. Само да се разберем. Ако има точка, в смисъл, точката е много бързо примигване, пък това продължението е по-бавно мигане. Да. Казваш ми ги веднага. Казваш ми примерно точка или по-бавно и аз си ги записвам тук. Давай. Точка, бързо, точка. Значи... О, чакай. Колко... Това е много Добре, дълго. виж сега, като се загубим, има време, в което самата лампичка не свети за кратко, тогава се рестартира все едно думата. Да. Така. Чакай се. Дълго, късо, пауза, късо. Значи късо. дълго, късо, пауза, Пауза, късо. късо. Добре, чакай сега. Дълго, късо. Късо, дълго. Пауза, късо. Добре. О. Едно дълго и колко паузи? 3. Май само една пауза имаше, не 3. Да, иска да кажа 3 къси. Добре, намери го. Първата буква е Б. После беше късо само, така ли, Какво бац? значи Б? Ами, от тия първата буква е Б. После, ако са две къси, после трябва да е I. И после има ли други баци, които премигват там? Дълго, късо, пауза, късо и после... Аз ти го казах, значи чакай сега. Дълго, късо, пауза, късо. И това ли е? Да, това е. И после пак се повтаря. Нещо тук ми звучи... Добре, дай да рискуваме, баце. Пробвай с честота 3.552 МГц. Не, грешно, имаме един страйк. Добре, пак ще ти го кажа, чакай са. Добре, ти по-дълго какво имаш, баце? Смисъл, та паузичка, която е удължената... Значи, като казвам дълго, имам предвид, че това свети продължително. Добре. Като казвам късо, имам предвид, че мига и угасва. В смисъл светва и угасва. Добре. Веднага. Чакай сега. Пауза. Дълго, късо. О, не, чакай. Чакай да го видя пак.
да се съсредоточа. Дълго, късо, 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 пауза, късо, късо. Да, както ти го казах първия път. А какво означава тази пауза, че лампичката не свети изобщо? Лампичката не свети изобщо, да. Известно време. Това няма никакъв смисъл, бати, защото после след две ти къси и се рестартира, така ли? Да. След това има някаква пауза и пак почва. Добре, чакай сега. Да пробвам така, дълго късо, О, дълго късо Н. Ама нямаме буква с Н. Дълго късо късо. Дълго късо късо. Дълго късо късо. Д. Имам ли Д? трябва да го разгадаем това. Знаех си, че ще бъде проблем. Нямам Д. Ами би трябвало да е Б. Първата буква трябва да е Б, след което тази пауза сигурно е пауза между думите и това късо отговаря на I. И става BI. Обаче аз си казах единствената дума с BI, която почва и не тя. Не знам, ако искаш да рестартирам. Добре, давай. Тук не знам какво стана. Добре. Пробваме пак. Тук има някакво, което е задраскано или просто да. Да, ясно. Не мога да пробвам четвърто. Добре, всяко ни го даде, пак веднага се мятам на него отново. Добре, давай. Трябва да го разнищим. Не, сега нямаме такова. Обаче има някакво друго, братле. Какво е другото, баце? Някакви букви и мога да сменям. Имам 2 и 3, 5 букви и мога да ги сменям. Обаче нямам нагоре и надолу и ги сменям. Да, това не съм го правил, чакай да го прочита. Добре, бутоните отгоре и бутоните на всяка буква ще се променят между вероятностите на тази позиция. Само една комбинация от по-долу комбинациите може да... Много интересна тази игра. Аз нямам думи. Добре, не разбирам сега. Какво трябва да правя? Бов било и че трябва да свъка, трябва да поспи. Май морсовия код беше по-лесен, а? Да. Добре. Имам някакви букви, баци, и мога да ги сменям. Но не мога да ги сменям с всякакви, аз с някакви определени. Това ми направи впечатление. Така ли? Да. С какво можеш да смениш примерно първата? Първата ми е О, Т, В, Д, Y, В, О и пак се повтарят. Only one condition will it matched a password below. Кажи ми втората... Добре, чакай сега. Първата ми кажи какво се... Джетро, мерси много за сабскрайба, баци. Добре дошъл. О, Благодаря много, че харесваш това, което правя и решаваш да го подкрепиш по този начин. Много ти поздравление. благодаря. Добре, баци, кажи ми пак буквите на първата позиция. Т, В, Д, Y, Ю, О. Това са и се повтарят. Добре. Добре, кажи ми вторите. Е, З, Б, Дж, К, Т, Е. О, повече ли са? Мале. За Б, добре, третата позиция. Мисля, че трябва да ми кажеш всичките. Ю, H, F, I, R, Y. Така. Толкова. Четвъртата W, B, H, E, K, G. Добре. И последната S, X, G, O, R, U. Толкова. Сега според тези комбинации трябва да научкам паролата. Баци, аз изобщо не знам какво е това. Не знам. Хаш няма на втората, значи не може да е Т. Спел. Какво означава спел? Мисъл. Не знам какво означава, но така се чуя на думата. Learn да... Виждам, че има хора в чата, които явно са гледали играта или са играли. Виви. Казва, стига да му кажеш първите 2 колони и другите се намират лесно. Аш. Не знам дали е подсказка това. Добре, да.
Това е много трудно, баци. Как да ги намеря тези думи? Няма да тука. Y. U няма. Добре, какво трябва е? H. Няма H. V. Няма дума с V. Сега ще ни пусне след това пак с морзовия код, ще се върнем на старата драма. Добре, тук намерих една дума, която става, обаче на четвъртото фейлва. Няма буква на четвъртото. Одър, трябва да е думата. С друга дума не Добре, мога да ако видя. искаш да ти кажа на четвърта пак. Добре, кажи ми на четвърто. Не, кажи ми на втора всъщност, бац. На второ е Z, B, J, K, T, E. Ми да. Нещо не виждам аз. Лей се паус. Нямам първото H. И нямаме време сигурно вече. Имаме 25 секунди. Не знам, не мога да го направя това, баци. Може би трябва да пробваме пак следващия път. Добре. Не можа да намеря дума, която съответства. Добре. Правим го пак. Много интересно. Третия рунд започва доста интересно. Така. Имаме морзов код, бац. Добре, почваме. Само да го цъкна. Казваш ми пак, баци, кратка, дълга и пауза. Добре, чакай да видя кога спира. Дълга, кратка, а не, чакай. Дълга, а не, чакай, аз не мога да преценя кога почва. Ооо. Кратка, пауза, дълга, а не, о не, тук е много по-сложно, баци. Значи тук разбрах кратка, пауза, баци. Да. Чакай. Кратка, пауза, т.е. кратка, дълга, кратка. Да. Уоу, не знам, отново. Добре, до тук имам две букви. Ако искаш да ги видя. Добре, виж ги. Значи първата е S, втората е кратко, дълго. Това помага ли ти? Не знам. Добре, втората е L. Добре, има само една дума май, която е с S и L, която почва. Да ти казвам ли мегахерците, бац? Ако искаш да пробваме, нямаме. 3,522. Готови сме. О, Жици, баце. 4 жици, жълта, червена, синя и бяла. синя, бяла, жълта. Ако има повече от една червена, Не ще ми няма. спира тока тук, изведнъж. Да, спира ти тока вече. Какво става тук, бе? Режи, баци, първата жица. Не, чакай. Да, режи първата жица. Готово. Дисплейче с 4 часа отдолу. Така, първото На число. дисплея има 3. Добре, не мога да го намеря това обаче. Какво става? Къде си? Добре, третата позиция. Пак е 3. Така. Така, на втория рунд е 2. Същия бутон. В смисъл третия бутон пак и ми казваш номерчето. 4. Така. Нещо почна да ми пищи в ухото. От моят микрофон ли? 4, не, от играта. О, добре. 4. Натискаш бутона, на който пише четворка, бац. Втория. Четвъртия стейдж. Така, прави се. 1. Така, натискаш третия бутон. Казваш номер. Чакай сега. Където пише 3 или третия бутон? Третия бутон поред. 2. И последното. Последното е 4. 4. Натискаш бутона, на който пише 4. Третия. Готови сме, баце. Минута и 56. О, това с морзовия код, баце. Пълно лудници, драги зрители. Аз направо тук съм се... Много съм се напрегнал. Даваме ли следващата бомба, баце? Да видим какво ни предстои. Много ясно, че пускаме една.
Колко модула? 3 модула, 5 минути, 3 страйка. Добре. Правим го. Така, жици, всичко ми е. Така, готов ли си? Готов съм, баце. Жици, баце, 4 жици, 3 жълти и една бяла. Три жълти, една бяла. Така. 4 жици. Последната жица жълта ли е, баце? Да, Няма червени жици. Значи режеш първата. готово. Уоу, пак някакво ново. За какво стана въпрос? Бац, има някакви 3 такива свръзки между жици и някакви прокарани жици има. Има 1, 2, 3 от едната страна и АБЦ от другата страна. Това го знам, баци. Добре, изчакай сега. Това е много трудно, така че... Спря ми ток. Можеш ли да ми кажеш само колко жици има на първия модул там, от 1, 2, 3 на ABC? Смисъл? Как така, колко жици? Ами, нали едната жица е свързана примерно от 3 към B. От 2 към С е свързана и от 3 към С. Добре, кажи ми... От 3 2 към С е черна, от 3 към С е червена. Или оранжева. Червена, добре. Или оранжева, може би, не знам. Добре, изчакай сега. Режеш, значи черна. Значи от 2 към С, така ли, баци? От 2 към С и от 3 към С са жиците само. Добре, режи ги и двете. И даваш надолу. Готови сме. Казвай сега другите жици. От, от 5 към С и от 6 към Б. Цветовете. Чакай малко, обаче, че тук ми звънят някакви аларми. От 5 към С е червена, от 6 към Б е синя. Синя. 5 към С. За втори път се появява. Значи червената не я режеш, баци, а синята я режеш. Готово? И сега? Давай нататък. Нагоре или надолу? Надолу. Така, сега имам от 8 към Б и от 9 към А. От 8 към Б е червена, от 9 към А е синя. Синя. Червена, трета. Червената не я режеш, а синята... Чакай, червената ли реже или синята? Не, червената не я режеш. Да, синята реже. Синята режеш, да. Готово. Последния рунд. От 10 към А, от 11 към А и от 12 към А. От 10 към А е синьо, от 11 е синьо и от 12 е черно. Синьо, черно. Така ли, бац? Да. Добре. Досягаме ли 2 сини. Третата е свързана към това. Четвъртата. Значи режеш, баце, синята жица, която е от 11 към А. А черната сега ще кажа... Черната сега ще кажа дали да я режеш. Аз натиснах надолу и страйкнах. Добре, удържи тази синята жица, която ти казах. Да, не съм отрязал. Черната... Режи черната. И сега да дам надолу. Да. Добре, минахме го. Дисплейче с число и отдолу с 4 числа. На дисплея има едно. Натискаш втората позиция. Едно. Така, на дисплея имам 3. Натискаш бутона на първата позиция. 2. Така. 2 на дисплея. Натискаш бутона, на който пише 1. 4. Така. На дисплея имам 1. Натискаш втория бутон поред. 3. Последен. 3. Натискаш третия бутон поред. Не, чакай. Бутона, на който пише 3. Втория. Да. Готово, минахме го, баце, 30 секунди. Але, как се обърках накрая, баце, едва. Аз добре, че не го натиснах, защото аз винаги бързам много да натискам. Да. Тая бомба ме припоти, баце. Добре, да пробваме още една. Добре.
One Giant Leap се казва. Имаме 5 минути, имаме 4 модула и имаме 3 страйка. Ще е нещо тежко. Правим ли го? Правим обаче. Един път пробваме и приключваме. Добре, обезвреждаме я. Добре, правим я. Символи. Символи... Имаме Н отдолу с българско Н ръкописно, отдолу Така. с някаква чавчица, обърнато Е отгоре с две точки, Така. празна звезда Така. и обърната въпросителна. Въпросително. На звезда и нали така? Звезда Е, Добре. Н Добре. и въпросителна. Готов ли си, баци? Да. Натискаш ето, звездата, Н и въпросителната. Готово. Имаме морзов код. Казвай. Чакай, Кратко, дълго и пауза. чакай. Дълго пауза. Чакай. Уоу. Дълго. Пауза, кратко. Да. Кратко. Имаше някаква пауза. Чакай, леле, тук има някакъв будилник. Баци, много е сложно. Чакай, сега го гледам пак. Що, баци, давай. Дълго. Пауза. Пауза, кратко. Пауза, кратко. Нещо такова. Добре. Чакай, сега ще го видя пак. Дълго... Чакай да видя пак. Дълго... Пауза, кратко. Пауза, кратко. Нещо такова е, баца. Какви са Добре. тия лампите ми спират? TS. Значи... Дълго... Пауза, кратко. Пауза, кратко. Ага, дълго, пауза, кратко само, така ли? Да, Добре. Пауза, кратко. пауза. Сега ще го кажа отново. Слушай. Дълго, пауза. Кратко, пауза. Пауза, кратко. Добре, това няма смисъл, защото... ОМГ. Защото първото е Т, а имам само една дума с Т, а втората буква на думата е R. А R е кратко, дълго, кратко. Пък ти ми казваш дълго, пауза, кратко, бац. Добре, пак ще го кажа, чакай. Дълго, пауза, кратко, пауза. Не, това не е. Чакай сега. Дълго, пауза, кратко, пауза. Обърквам се. Сигурен си, че не е дълго? Или не? А може и да не съм много сигурен вече. Добре, давай баци, пробваме с 3.532 МГц. 3.532 МГц. Минахме го. Имаме от тия кодовете, баци. Или ако искаш лабиринта. Да, лабиринта първо. Лабиринта. На втори ред в първото ми е кръгче. Добре, ни каза нищо повече, бачи. Кажи ми къде си, къде ти е триъгълника. На трети ред последното. Трети ред... Последното съм аз, а Така. на трети ред първото ми е триъгълник. Добре, това е много сложно тук. Добре, така. Ти си на третия ред последното, така ли? Да. Тоест на другото кръгче. Добре, даваш наляво Да, два на пъти. другото кръгче. Даваш наляво два пъти. Два пъти, да. Надолу едно, Да. наляво едно, нагоре едно, Да, наляво едно, да, нагоре едно, надясно едно, да. нагоре О. едно пак, О, два пъти наляво да. и даваш вече надолу класинчо триъгълника. Готово. Сега имаме тия кодовете, баци. Кои кодове, баци? Ами, тия с... Дето имам някакви... Имам 5 букви и смерт. Добре, чакай, казвай ми на всяка буква комбинациите. На Имаме първата. една минута. На първата буква е... на първото място е Д, В, ДВ, Л, Л, H, H, C, Си. Q и това е. 6 букви, така ли? Значи Д, В, Л, H, C, Q, Добре, Да, казвай втората. 6. Втората са F, P, FP. K, M, E, V. Не ми каза другите, ще се опитам да позная думата от тук, баци, защото нямаме време. Така, Д няма. Имаме В няма. 35 секунди. L, large, не, learn, не, I няма I, H, house, не, S,
Still... Spell, sound, kill... добре, нещо от есе. Или small, или small, или spell. Чакай, пробвам. Добре, про е с... Ма аз про е нямам с- S, нямам S на първото. Как нямаш S, баци? Ти ми каза, че има S. Няма S на първото. Има D. Свърши. Добре, дай да пробвам още веднъж. Аз те мога. Добре, само да кажа, защото аз чух D, V, L, H, S, Q. Еми, аз вече не помня какво съм казал, така че може аз да съм те подвел наистина. Извинявай. Правиме го пак. Добре, давай. То това е целта да си говорим. Мгм. Добре, пак ще имаме Морзов код. От него Добре. почвам. Почваме от него. Добре, казвай. Чакай да го свърши. Значи кратко, дълго, пауза. Добре. Да. Така. Дълго, кратко, пауза, кратко. Така. Кратко. Тоест дълго, кратко, пауза, кратко, пауза, кратко. Да. Дълго, кратко. Първата буква е Б, после е I, после пак е I. По някаква причина. Аз нямам двойно I. Добре, я кажи пак, баци. Пробвам пак, чакай малко. Дълго, кратко. Нали така? Така. Дълго, кратко, пауза, кратко, а не кратко, дълго, пауза. О, чакай. Значи втората буква е кратко, дълго, така ли? Май да. Чакай да видя. Кратко, дълго, ба. Уау. Става ба. Дълго, кратко, пауза. Не. Чакай. Кратко. Уау, много е сложно това. Добре, Чак сега. поне първото го знаем. Дълго, кратко, пауза. Кратко, дълго. Дълго, може би, не знам. Кратко, дълго. Добре, Или по-скоро кратко, дълго, кратко. кратко. Дълго, кратко, пауза. Кратко, дълго, пауза. Кратко. Ооо, Втората буква не се получава при мен, баци. Пак ми кажи втората буква. Добре, чакай сега. Дълго, кратко, пауза. Кратко, дълго, пауза, кратко. Кратко. Много е дълго това. Кратко, дълго. Кратко, дълго, пауза. R. Добре, чакай. Слушам те. BR. Третата буква, коя го правим, баци? Само пак ми кажи. След дълго, кратко. Добре, чакай. Или е I, или е. Чакай. Така. Дълго, кратко, пауза, дълго, пауза, кратко. Това. Добре. Значи наглася мегахерците. Казвай. 3.575. Готово. Жици, сложни жици. О, Бяло-червено, чакай. бяло-синьо, Не, чакай, баци, почваме от първата жица. Така, кажи ми отдолу има ли звезда? има 2 звезди долу. Не, смисъл, под тази жица първата има ли Не, звезда? под нея няма. Отгоре има ли лампичка, която свети? Не, Добре, каква е жицата? бяло и червено. А, Има минута и половина. Отгоре няма лето и отдолу няма звезда, нали така? Да, на първата няма. Режи тази жица. Давай втората. Не, грешка. Как грешка? Добре. Кажи ми втората, баци. Има ли отдолу звезда и отгоре Втората лампичка? има и звезда и лампичка и е бяло-синя. Бяло-синя. Звезда, лампа. Летисон. Has this symbol. И ако кажем, че е синя. Cut the wire if the bomb has 2 or more batteries. Тоест, ако има повече от 2 батерии, режеш бац. Имаме 2 батерии, бац. Ама тук пише, ако имаш повече. Или Не, само ако имаш 2 или повече, значи режи.
Втората. Да. Добре, друго. Третата ми каза отдолу. Третата има само светлинка отгоре, отдолу няма звезда Да. и е синьо-червена. Синьо-червена. Но... добре. Има 20 секунди. Синьо-червена. Нищо не сме направили. О, тук станаха много сложни. Добре, виж сега, баце. Да. Така. Синьо-червена, синьо-червена. Само такова отгоре. Виж сега. Гръмна. Гръмна ли? Ще я ти кажа да я рееш и другите, ама... О, Това е много трудно, баце. Аз тук имам някакви чертежи, де трябва да гледам, да ги много сравнявам. интересно. Драги зрители, пак казвам, ако гледате това нещо в YouTube, не забравяйте да го харесате и да напишете, защото е много вероятно да направим даже, може би, цял понеделник такъв стрим, защото за мен е много голямо удоволствие тази игричка. Не знам. Надявам се и на вас да ви харесва. А Вокс си поодява, защото той трябва да прави един милион неща, да гледа някакви работи и изобщо някаква пълна лудница. Така че да, ако гледате това нещо в YouTube, заповядайте всеки понеделник. Това беше всичко от мен. Чао, чао. Много Така. яка игричка, баце. Направо аз